Представям ви новият ми офис, който се намира отново в Младост, в търговски център Metro City. Тук ще развиваме дейността на Smart Art BG и на Buildings BG. Те първо ще го оборудваме, а всичко сме си го направили по наш вкус. Ето това са картините от Smart Art BG, а Buildings BG е нов проект, който ще се занимава основно с имоти. Всичко, което знаете, продължава да работи и ние продължаваме да действаме в студиото. Естествено и там ще продължаваме да татуираме, но искам да ви покажа нещо, по което работихме отново така не баш в тайна, но не го показахме до сега. Отдавна е планирано, сигурно от една година и вече е факт. Ето такъв ще бъде размера на картините, които ще правим в Smart Art BG. Може сами да видите колко са големи и всеки интериор може да изглежда по подобен начин с къстъм направени и картини, и мебели. Тук ще имаме място, къде да се събираме, имаме конферентна маса, тепърво ще оборудваме още, но вече искам да ви го представя. Пак повтарям, студията продължават да работят, всичко продължава да работи, ние продължаваме да се развиваме и да действаме по всички проекти. Зареждаме вече над 25 студия с Legion Needles и тепърва почваме да се разрастваме. Buildings BG е нов проект, в който работиме. Smart Art BG тепърва ще набира сила. Въобще, доста яко.